България Естейт предлага на вашето внимание двустаен апартамент под наем в град Варна, район Младост 1, напълно обзаведен и готов за нанасяне още утре, с съдомялна, чисто нова фурна, котлон, хладилникът и всички уреди като цяло, които биха били нужни на едно семейство с дете, без дете, на студент и на всякакъв вид хора, които желаят да им бъде удобно, приятно и уютно.